Здравейте! Това е първата лекция от JavaScript курса, JavaScript Basics. Днес ще разгледаме три лекции. Едната е за курс Introduction, който е. Следващата лекция ще бъде за JavaScript като цяло, какво е JavaScript и по-общи концепции и такива. Третата лекция ще е за JavaScript тулове. Ще разгледаме отново WebStorm, Sublime Text и някакви допълнителни плагинчета, които ще ви улеснят живота и ще ви помогнат да пишете малко по-качествен код. Това ще са трите лекции. Нека започнем с първата. Какво представлява тя? Силно я водя за четвърти-пети път тая лекция, но ще разгледаме каква е програмата на курса, кои са трейнерите, оценяване, ресурси. Ние сме, в момента сме първи левел, както всички знаят. Стигнахме до JavaScript Basics курса, което е това. Тук някакво остава някакво малко празно място. Най-вероятно това е заради почивката първи август, която, доколкото разбрах, ще е втори до 10, нещо подобно. Надявам се да не се лъжа. Каква ще е програмата? Ще започнем с въведение в курса, което е тая лекция. След това ще преминем към въведение в JavaScript, какво е Dynamic HTML или да кажем HTML5, концепцията и JavaScript, малко история. Ще видим първи стъпки в JavaScript, ще видим как се влага JavaScript в HTML, как се зарежда по различните начини на зареждане на JavaScript и малко дебъгинг, как се дебъгва JavaScript. Някои тулове дават опция за дебъгване, най-често се дебъгва в браузъра. Ще разгледаме синтаксис след това, следващия път. Ще видим какви са типовете в JavaScript, или по-точно, че няма такива. Какви са variables, conditional statements, после ще разгледаме пак в една лекция loops, arrays and strings. Може би всички сте ги минали по няколко пъти, знаете какво са. Ще видим какво са функциите и обектите, какво е function scope, как се създават и използват обекти. JavaScript е малко по-различен от към, да кажем, тук няма такава концепция за обектно-ориентирано програмиране, вие още не сте учили за това, но ще разгледаме някакви основни работи относно обектите и функциите. Ще видим как се работи с DOM. Какво е DOM? Document Object Model. И какво са евентите, как да прихващаме дадени събития, как да изпълняваме код при дадени събития и така. Накрая ще има един практически врат, а след изпита ще има защита. Както виждате, курса е 7 пъти, даже 5 може да кажем, 5 пъти лекция. Тогава ще бъде изпита, ще видим по-късно в лекцията. Кои са трейнерите, ако си го познате, той ще бъде абсолютно всеки курс, да не говорим толкова много, тук си е написано всичко. Теодор Куртев, той път може би няма да се появи в този курс, може би аз ще се включвам повече, също и Владислав Карамфил ще се включва този път. Най-вероятно ще има, както всеки път на всеки курс, ще има асистенти, които ще водят подготовките за изпита. Надявам се всичко бъде наред там. Малко повече по детайли. Лекциите са 10 часа, около 10 часа, също така и 10 часа упражнения. Какво представлява това? Имаме 5 пъти JavaScript. Ако ги сметнем по 4 часа, са 20 часа, разделяме 10 за лекции, 10 за упражнения. Помощите ще са малко повече. Проекти ще имате също. Тук какво е по-важното? Изпита ще е между 27 и 29 юли, може пак ще има няколко дати. След това ще има защита на проекти. Това ще се пада в 1 август, 5 часа точно преди почивката ви, така че до последния ден ще ви е жега. Защо да учим JavaScript? JavaScript в момента е навсякъде.
няма, да кажем, че няма обява, която да не изисква JavaScript, дори да е за някакъв backend девелопер или нещо подобно. JavaScript рънва и фронтенд, и backend, т.е. може да се използва както за фронтенд девелопмент, което е раздвижване на разни неща по страницата, който се рънва на клиента, де-факто браузъра, след като отворите дадена страница, или на бекенда като сървър, с Node.js, който де-факто JavaScript си е цял стек. Цял стек, който можете да си напишете едно приложение изцяло на JavaScript, което ви спестява това да учите няколко технологии, което е доста удобно. Също прави сайтовете доста динамични, доста бързи. Node.js е изключително бърз като сървър. Също така има изключително висока разбиест в обявите и търсенето на хора, които знаят JavaScript. Примерно, както виждате, Node.js последните 3 години ръста е 80%. Това може би изглежда супер голямо число, но ако преди 3 години не се е търсил нито един Node.js девелопер, в момента ако се търсят 80 хиляди, нали ръста ще е 80 хиляди%. Но все пак, числата са впечатляващи. Също така open source всеки може да контрибютва и да подписва в новите фьючери на JavaScript. Той е дефиниран като ECMAScript. Също така, той е рънва навсякъде. Всичко, което има браузър, може да изпълнява JavaScript. Можете на лаптопа си, на телефона си, на таблета си, на часовника си, правилно си има в момента някакви смарт-watches, които също са модерни. Защо да учим? Защо английски? Нямаме друг избор. Това беше. Малко за оценяването, мисля, че е стандартното. Изпита 75%, за онлайн студентите 80%. Имаме точки за домашни оценяване. Teamwork ще е 10%. Присъствията, както знаете, 5%. Има някакви бонуси, както винаги, за форум участие, за асистенти и ако нещо сте не впечатлили, пак може да получите бонус. Дори да не хакнете сайта, пак може да получите бонус. Да, то си е като фидбек за нас, така иначе. Ако успеете, значи не сме свършили работата добре. Какво ще бъде изпита? Изпита ще е в BG-Coder, също както Java и JavaScript, също както C# и Java. Ще има няколко задачи. Сега дали са точно по този начин една лесна, две с цикли, една с масив, не е сигурно, нали? Но ще имате 4 задачи за 5 часа, които ще трябва да ги предадете в джъджа. Ще имате live feedback, нали? Колко точки имате на решението си. Мисля, че е окей. Какво друго? Домашните през 2 седмици имате крайен срок, трябва да ги предавате, може да не ги предавате, разбира се, това не е задължително, просто точките ще са по-малко. Имате също и оценяване някакви, които трябва да, пак не са задължителни, може да ги правите, защото дават точки и се дигате нагоре. Малко ресурси, разбира се, нашия сайт и форум. Това е линка, който е на курса. Мога да го покажа. Вече би трябвало да се появяват отгоре в New Web Fundamentals. JavaScript Basics, което е. Да сме напишали някакви материали, като за начало. Форума също може да го използвате. Слайдовете се опитваме да ги направим модерни, така да го кажа, и с най-доброто съдържание за момента. Има няколко най-добрите ресурси, които може да ползвате. Добре, Mozilla крашна, супер. Най-добрите ресурси, които може да ползвате, са сайта на Mozilla, Developer Mozilla, Web Platform,
който е сайт направен от Web3 W3 консорциума. Също така тези две книги са за препоръчване. Едната е около, може би, над 1000 страници, другата е 200-300 за good part. И така. Може да видим developer, Mozilla. Тук има доста статики за обяснения, както за JavaScript, така и за HTML5. Ето, влизаме в категорията JavaScript. И може да гледаме различни статики. Има някакви обяснения, какво са closure-ите, как да направим наследяване, примерно. Тук видях някакво линкче също. Не, горното трябва да написано. Няма значение, може да си ги разгледате. Също така и web платформа, който също е за предпочитане. Тук е документация. И тук има някъде JavaScript. Ето го JavaScript. Тук има различни статики, ето обекти, какво са константи, как да справим JavaScript или как да симулираме константи. Какво са пропъртитата, функции, методи, оператори, директиви и така. Информацията тук и на двата сайта е доста нова, така че няма проблем. Също така нашия сайт, какъв софтуер ще ви трябва, може би с повечето, колко използват Web Store. Sublime. Добре, някой да използва Komodo или Visual Studio? Добре, повечето най-вероятно са за Visual Studio. Доста хора използват WebStorm, той е доста готин, доста интуитивен. Всичко идва на готово в него, може да се ръмвате JavaScript в WebStorm. И имате нещо като конзола, т.е. не трябва да минавате през браузъра да го дебъгвате, също има и дебъги в него. За Sublime, там е малко, трябва да се добави, примерно, за да ръмвате JavaScript в Node, не в Node, ами в Sublime Text, трябва да добавите Node и да си добавите още малко работи. В следната презентация сме го написали как става номера. Добре, какво разгледахме? Програмата, изпитите, курса, някакви първи стъпки и ресурси. Мисля, че това беше първата тема, 13 минути. Доста бързичко.